Нека стане въпрос за актриси и, филм, и най-различни за филмова индустрия по принцип, макар и индиректно. Сещам се за много такива случаи, в които един филм, който е почти перфектен. Аз сещам речение за Козия Рок и идеята на Методи Андонов. Вместо Антон Горчев в главната роля, който всички знаем каква невероятна роля прави, да бъде Апостол Карамитев. И той е бил убеден и доста хора са му казали: не може Апостол да изиграе ролята на този човек, който живее горе в планината. Няма да е убедителен, колкото и добър актьор да е, колко добре е направил, че е избрал Антон Горчев. Но понякога има такива проблеми дори с сценария. Не знам дали знаете този прекрасен филм с тази наистина много хубава жена, Джулия Робъртс, хубава жена филма. Как да не го знам. И с Ричард, добре, и Ричард Гири, той е хубав там. И двамата са хубави. Знаете, един невероятен хепи-енд, както един режисьор казваше, хепи-енд е измислен от американците. Прекрасен хепи-енд. Обаче този филм в началото още не е бил замислен така. Идеята на този филм, по сценарий, този филм, въпросната Вивиан, освен това, тя трябва да е и доста зависима наркоманка. Но финала на филма би трябвало, той оставя в една уличка, малка тъмна уличка настрани от булеварда, хвърли и $3000, за които са се разбрали, Той тръгва на една страна, тя остава на другата страна и така се случва това нещо. Джулия Робъртс видяла това нещо, естествено казва, че не иска да участва. А дори имало идея това нещо от продуцента да бъде продадено сценария, този сценарий, тъжният сценарий, да бъде продаден на Дисни. Самата Джулия казва: ще го анимират ли? Какво ще стане? Как? И вижте колко добре се е получило в един момент да се получи един наистина такъв филм с тази чудесна актриса, която... Да го гледаш, значи, като я гледа сега тук, просто меткап е от екрана и толкова е сладка. Този финал е по-хубав от този, който е бил замислен в началото. А е хубаво човек да не си отстоява винаги първоначалната идея, да не бъде и над, защото не знам дали знаете, но Хан Соло, може би най-любимият герой повече от Люк Скайуокър в Междузвездни войни. Не знам, Юка, дали знае, че в средата на завръщането на джедаите той трябва да бъде убит по сценарий. Обаче, понеже тогава много са вървели играчките с неговия лик, много големи пачки са падали. И Джордж Лукас е казал: бе, дай да изчакаме още малко да захлебим. И са си го оставили почти до края. Сега да не даваме спойлери. Но... На мен беше толкова тъжно, като го убиха, между другото, сега накрая. Ма защо го каза? Аз нарочно не го казах за зрителите. Не, каза. Не, той Юля гледа друг филм. Между другото, по повод хубава жена, попаднах на едно интервю на Джулия Робъртс, която казва, слава богу, че този филм е бил заснет тогава, защото смята, че ако сега бъде заснет такъв филм с сюжетна линия проститутка и богат човек, може би нямаше да се възприеме чак толкова добре. А между другото, това е единственият филм, в който има сцена, която се снима с въоръжена охрана. И знаете ли защо? Защото ако си спомняте едно великолепно колие, което той подари, което е с 23 рубина, с диаманти и бяло злато, обикновено в киното се използват копия, използват се фалшиви бижута, но в случая една френска бижутерийна фирма го прави, абсолютно истинско бижу, въоръжена охрана, и фирмата отказва да продаде бижуто и досега, а кандидати има. Аз, тъй като след малко трябва да видим рекламата и